Уважаеми зрители, здравейте! Вие сте със седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 17 до 23 май. Очаква ни съществено повишение на температурите, нормализиране на топлинните условия и активизиране на вегетационните процеси при земеделските култури. Очакваните валежи в края на второто и началото на третото десетдневие в по-голямата част от полските райони ще поддържат в оптимални граници почвените влагозапаси. При добре обезпечени с влага зимни житни култури ще протича формиране и наливане на зърното. В югоизточните райони при ечемика по-рано от обичайните срокове ще се наблюдава и фаза млечна зрелост. При царавицата и слънчогледа ще протича листообразуване. При слънчогледа, засяд в агротехнически срок, ще се наблюдава и начало на образуване на съцветие. Прогнозираното неустойчиво време с чести валежи ще поддържа повишен инфекциозния фон от гъбни патогени при овошки, лузя и зеленчуци. При средно-ранните сортове череши повреда нанася черешовата муха, като препоръката е да се третира с инсектицид с кратък карантинен срок. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с нас!